Добър вечер, уважаеми зрители на Via Sport и sportmedia.tv. Добър вечер от Зимния дворец на спорта в София. Имаме честа да излъчваме пряко световното първенство по хокей на лед за юноши до 18 години в трета дивизия, група А. Преди минути бе откриването на това първенство, а след малко ще започне и първия матч на България. Нашите юноши, водени от треньора Мартин Миланов, се изправят срещу Нова Зеландия. Аз се казвам Валентин Маринов. Мой събеседник в този матч ще бъде Иво Николов, треньор по хоки, разбира се, в спортен клуб Левски, бивш национален състезател. Бързам да ви кажа първите два резултата от днес. Белгия победи Мексико с 5-2, а Тайпе нямаше проблеми срещу Южна Африка и спечели с 11-0. Добър вечер и от мен. Да поясним за зрителите. Нова Зеландия има традиция да изпълнява древния танц на маорите преди всяко състезание, като напоследъка, поради отлагането на мачовете и протакането във времето, им разрешават само по един път в началото на всеки турнир. Сега ще имате възможността да видите този танц. Да, той наистина е уникален, доста атрактивен. Интересно как се чувства противника, когато го вижда срещу себе си. Хората, които гледат ръгби и се интересуват от ръгби, знаят, че там този танц е марков за новозеландците. Известни също като All Blacks. Така е. Не знам до каква степен това ще ни помогне в днешния матч, но като си имам предвид, че това е най-ниското ниво на хокея изобщо, едва ли има чак такова голямо значение? Да. Надали нашите момчета ще се стресне точно от това, но... Господин Николов, с вас се поровихме за една доста интересна статистика преди матча. Хората, които са в хокея, знаят, че Нова Зеландия вече не е чак такава екзотична дестинация за ледената игра. Някога будеше присмех споменаването на Нова Зеландия и хокея на лед, но вече не е така. От години не е така. По силата на тази статистика, какво се оказа? На тази възраст юноши до 18 години, България и Нова Зеландия се срещат за първи път от 2004 година. Първенството отново е в София. Губим с 1-4. Следват загуби с 0-7. И равенство 3-3 на първенството в Румъния през 2006 година. И от тогава имаме само загуби. Така е. За съжаление, загубите напоследъка са доста с голяма разлика. Но има една положителна тенденция, която се забеляза преди около 2 месеца на световното за младежи, което беше именно в Нова Зеландия. Там резултата беше много близък. 3-1 за Нова Зеландия с един много оспорван матч и може би просто традицията, която се беше насложила през годините да падаме от този отбор, не ни позволи може би да вземем и точка. Дали пък няма да станем свидетели на
на победа тази вечер. На обръщане на съотношението. Дай Боже, ние всички се надяваме на това. След поредни секунди започва матча. Виждаме, че тройката, която започва в нападение, това са изцяло хокеисти, които се състезават в чужди първенства, именно в Чехия. Имате предвид българските момчета. Да, за българите ги става дума. Които се състезават в Чехия и в Словакия. Да се надяваме, че все пак те ще направят разликата в този матч. А именно, първата петица на България, селекционерът Мартин Миланов залага на гардовете Богдан Иванов и Николай Божанов и на нападателите Максим Евтимов, Иван Худулов и Мартин Николов. Иван Худулов играе в Словакия. Да, в Пиешчани. И учитам в Пиешчани. А останалите двама негови партньори в атаката Максим Евтимов и Мартин Николов в Чехия. В отбора на Бенатки. Където нашите момчета до преди два дни бяха на едноседмичен лагер. Така е, да. Подготовката е минала, доколкото разбираме, доста успешно. Играли са три мача, което за ограничения брой мачове, които се играят в България, е един плюс. Да. Доста достойно са се представили. Два равни и една загуба. Една загуба само, да. Да. Това да се надяваме, че ще даде своя резултат в днешния мач. Смениха се петиците. Гостите току-що направиха смена, българите вече извършиха. В игра за нашия отбор са гардовете Васил Виланов и Александър Василев. А в атака Мартин Талев, Антон Здравков и Валентин Боцев. Акция на български отбор, шайбата е в полето на гостите. Талев, удар към вратата, това е първи удар към вратата на гостите. Ето тук Василов пиом, ето това е красотата на хокейната игра. Чудесно положение тук. Тук можехме да открием резултата. Много добра ситуация. Личи си пределната мотивация в нашия отбор. Най-вероятно това е било и тренерското указание да се започне на високи обороти от самото начало. Както виждаме, трета смяна правят вече в движение. Да. Това означава, че ние ще се опитаме да играем на високо темпо, което да пресира новозеландците в тяхната половина и да можем да удовлетвориме някое от положението. Уважаеми зрители, може би сте усетили атмосферата в залата, която вече е така поне на половина пълна. Да, при всички положения са близо 1000 зрителите, което за тази зала е нещо не толкова често срещано. И за юноши все пак. Разбира се. Доста активна игра наистина от страна на българския отбор, доста с голяма стръв. Макар и трета дивизия, юношеските първенства имат своя заряд също. Те дават голяма атмосфера за родители и роднини, защото тук не може да се разчита, че има допълнително друга публика. Да. И остават спомени дълги години след това. Акция на български отбор. Опит за удар. Има отложено наказание. Да видим за кого. Да, очевидно ще имаме числено преимущество. Наказание за номер 18 от отбора на Нова Зеландия. Две минути български отбор ще има числено превъзходство. Отново на леда е първата тройка, която, както споменахме, вече играе в чужди първенства. Дано да успеят да се наредат спокойно и да използват възможността за отбелязване на гол. Тук е важно да се вземе булата. Не успях, не. Шайбата е вътре. Не успяхме, но да, все пак шайбата беше овладяна, не и сега. Изчистиха новозеландците, което им позволява да спечелят време и да отдъхнат.
флугър към вратата на Нова Зеландия. Хубав рикошет, който за съжаление малко закъсня. Не успяхме да се възползваме. Да. Николова да е продължително. Евтимов тук имаше желание за взаимодействие пред вратата. Има очевиден напредък в тези момчета. В България, когато се гледат юношески мачове, може да се отбележи, че с 5 на 4 няма така изразено преимущество, докато тук се забелязва съвсем отчетливо, че те спокойно разиграха. Имаха и два шута, което говори за израстване в тактически план. За жалост не се разбрах от момента. Да. Третата нападателна тройка български отбор е на леда. Една минута измина от наказанието. Тук отново изчистиха новозеландците, което ще им позволи да спечелят допълнително време. Около 30 секунди ще бъдем с човек повече. Добър пас, макар и малко рискован. Ето сега има условия да се задържи шайбата в зоната на Нова Зеландия. Опасна атака. Размина се. Алберто Филипов е това, ако не се лъжа. Размина се с шайбата, не успя да отправи удар, с което приключи и наказанието на Нова Зеландия. Отборите с пълни състави. Не успяхме да се възползваме от това наказание, но все пак наистина така имаше и някои добри сигнали в българската игра. Да, да, очевидно. Разиграването бяха доста успешни. Малко не достигна да се отбележи гол. Сега Була пред българската врата. Опит Зулер имаше тук. Все още не е застрашаван сериозно българския вратар Димитър Виденов, който е само на 15 години. Той на 10 август ще навърси 16. Интересен е неговото развитие в хокея. Той започва сравнително късно да тренира. Има брат-близнак. Те двамата... И двамата са национали. Да. Само за година и половина по-сериозни тренировки. Като за последната година бяха на повечето лагери, които се организират по линия на Международната федерация за развитие, както и отделно пътуваха до Чехия да тренират допълнително. Значителен напредък им. Само за толкова кратко време доста успяха да напреднат. Типичен хокейен прием. Това, което не трябва да допускат нашите, да се подведат по грубата игра. Само да погледнем към матча, който се игра преди 2 месеца на ниво младежи. Там имаше 86 минути наказателно време. И то основно матчът тръгна по този начин благодарение на новозеландците. Така че ние трябва да се опитаме да ги наиграем с чисто хокейни похвати, а да не се подвеждаме по играта, която те налагат. Да. Очевидно, че на тях им се нрави. Се известно е, че в ниските дивизии на хокея се компенсира с повече груба игра, липсата на умения. Да. Тайсинг булата е в полето на Нова Зеландия. Играта ще бъде подновена там. Това е едно от новите правила, което влезе преди 2 години в международните състезания, че когато шайбата се изчисти през всички линии, булата веднага е в полето на изчистили отбор и нямат право на смяна. Това допълнително утежнява ситуацията на отборите, които искат да бавят време. Да. Решение в полза на хокея. Да, на играта. Определено.
битка в средна зона, шайбата е при българската врата. Нашите се опитват да взаимодействат. Ето и първи удар към българската врата. Димитър Виденов не рискува. Не би трябвало такива шайби да бъдат проблем за него, да. Новозеландците сега владеят. Може да стане опасно, но овладяха българските хокеисти. Чиста игра. Чиста игра, да, ще абсолютно. Чиста игра. И засада. Тук пък новозеландците не се разбраха. И което беше в полза на българския отбор, макар че ударът не беше в очертанията. До края на матча ще бъдем свидетели на още засади, със сигурност. Успяха българите да неутрализират тази опасност. Се опит за контратака. Кудулов опита да се пребори за шайбата. Николов задържа. Успяха нашите да доведе. Тук може да стане опасно. Отново намеса на новозеландския вратар. Трябваше да се намесва той. Това е не случайно, тази петица е първа. Всички по-интересни положения станаха на леда, когато именно те са... И наистина личи така страхотна сработка. Да, да, да. Между тях и доста добри индивидуални качества. Абсолютно. Само да... Много от хората, които много ни гледат... Активно, много активно играе тройката в тяхната зона, не им позволява да изнесат шайбата. Всеки един отбор, когато се притиска така дълбоко, бърка. А именно това е предпоставка за головете. Повечето хора, които ни гледат, не са чужди на хокейната игра. И за тях, и за тези, които не знаят, ще кажа, че Иван Худулов, централният нападател на първата българска тройка, е син на известен български хокейст Кирил Худулов. И в момента Кирил Худулов е тренер в ЦСКА. Както стана дума, вече неговият наследник учи и играе в Словакия. И това очевидно му се отразява доста добре. Знаем словашката школа на какво ниво е, какви хокеисти са излезли там. Изобщо хокея в Чехия и Словакия. За какво става въпрос? И в тази връзка нещо като съветник в български отбор е Бохомир Кинкор. Ето сега една възможност. Срещу вратара. За съжаление не успя. Това беше най-чисто положение от началото на половината на третината. Ако бяхме реализирали това положение, матча може би щеше да придобие съвсем друга окраска. Те изпуснаха силен шут, ние последвахме от бърза контратака, за съжаление неуспешно. Димитър Махмудиев, един от гардовете в български отбор, се оказа на върха на контратака след... Това в българския хокей не е нещо необичайно. Да. Ето сега вече опасен... Добра намеса на Виденов. На добра намеса. Мисля, че наблюдаваме доста интересен хокей. Равностоен матч. Ето самопожитвателна намеса на... Бихме могли да говорим за наше превъзходство. Повече положения сме създали. Да, за жалост не можахме да ги реализираме.
се намеси сигурно българският вратар. Сега ще има була в нашата зона. Най-вероятно сега ще предупредят нашата пейка за продължителността на смените. Всъщност след знака нямате право да се правят допълнителни смени. И затова играчи се връщат. Забавиха се. Но не трябва да се прекалява, защото при следващо такова положение могат да свирят и 2 минути за забавяне на играта. Именно това се случи. Съдиите се намесиха и се стигна до леко суетене. На Димитър Виденов. Доста опасен, коварен изстрел на новозеландски хокейс. И отново була пред българската врата. Изстрел сега покрай вратата. Сега условие за контратака, 3 на 2. Не се получи паса. Веднага действията се развиват пред българската врата. Не успя да затисне добре и късмет, че шайбата вече е в централна зона. Да, и че... Нямаше наблизо хокейс от отбора на Нова Зеландия, който да добие евентуално. Като цяло доста добре се намесва вратаря. Пак същото нещо правиме с смените. Да. И отново беше предупредено. Отново беше предупредено. Мартин Миланов, да. От съдята, който все още е снисходителен. Не трябва да се прекалява. Да, не трябва да се прекалява много с смените. Тук шайбата трябва да се изчисти. Доста опасно положение пред българската врата. Успяха нашите да се справят с положението. По-малко от 8 минути до края. Сякаш в последните минути новозеландците опитват да установят контрол. По-скоро нашото темпо малко спадна и това позволява и те вече да поглеждат към нашата врата. Сега отново тройката на Ходулов е на леда и шайбата се пренесе пред вратата на Нова Зеландия. Съдиха умишлен офсайд. Това веднага връща шайбата в нашата зона. В българската зона, да. Намесал отново на Виденов, след като новозеландците взеха булата и... Зачистиха нещо на месите на вратаря, което не е добре.
сравнително последните 3-4 минути по-малко положение има пред новозеландската врата, отколкото пред нашата. И по-често бурите са пред нашата врата, което не би трябвало да се продължава. Положението, в което Махмудиев остана сам срещу вратара, беше последното така по-чисто за български отбор. И то можеше да донесе гол, но така или иначе не е станало. Има се още доста хокей да се играе. Сега това атака на български отбор. Евтимов получи пас. Беше доста трудно за овладяване тази шайба. Худулов владее. Доста добра техника демонстрира Худулов. Добре, сега вратаря напуска. Имат възможност. Обаче избързаха съдиите да свирнат. Съдията свири. Отново, уважаеми зрители, българският отбор ще има 2 минути числено преимущество. Разбира се, те могат да бъдат и по-малко, ако български отбор вкара гол междувременно, или пък се стигне до друга ситуация на леда, при която и български град седне на пейката за наказание. Не, за сега нашия отбор играе доста коректно. Няма основания да се мисли, че ще се подведат по тази игра. Да, това, което казвате за подвеждането, поне за сега, доста дисциплинирано. Да, няма опасност от това. Ето сега успяха да организират зона българските хокеисти. Излишно да казвам, че първата тройка е на леда. Разиграват. Евтимов с шайбата. Евтимов към Худулов. Худулов задържа. Опит за подаване пред вратата. И тук успяха новозеландци да изчистят. Не се разбраха тук. Худулов владее, от нея владее шайбата. Удар! Оп! Това беше също изключително добро положение. Двама български хокеисти бяха близо до... Гола се пече. Дано да го дочакаме преди края на третината. Да, това ще е от изключително важно психологическо значение за матча. Около 30 секунди остават от наказанието. Достатъчно време да се направи зона и създаде ново положение пред вратата на Нова Зеландия. Стига българите да успеят, но може би това няма да се случи. За жалост не успяха. Успяха новозеландците да неутрализират тази акция и да изчистят шайбата. Грешка тук, доста лошо пас през центъра. Тук беше овладяно. Измориха се нашите новозеландци. Добре, че почивката е скоро. Очевидно високото темпо, което искат да наложат, дава своя... Браво! Тук чудесна намеса на Виденов. Доста добра позиция за Истра имаше новозеландският хокейс. Ето, второ излизане подобно. Това, което трябва да чакаме, е да свърши третината в момента. Да, явно личи, че са поморени. Да, нека да починат и втората третина вече да започнат с нови сили. 3 минути и 43 секунди до края на първата третина. Първият матч на България на световното първенство по хокей на лед сигурно ще до 18 години. България е домакин. Арената е позната. Зимният дворец на спорта в Студентски град. Отчетливо превъзходство през първите 10 минути. Добри разигравани с човек повече. За жалост 0-0. Да, имаше доста добри условия България да води в резултата.
все пак добра игра на български отбор. Безспорно. Много добра игра. Но с много голямо желание играят момчетата. И заслужават похвала, заслужават адмирации. Всеки може да погледне в статистиката на първенството на сайта на Международната федерация и да види български отбор, на колко години са момчетата. Ето тук Ходулов овладя, не успява обаче да... И сега Евтимов вкара шайбата в зоната на противника, за да предизвика смяна. Удар на Кенеди. Върви отново Димитър Виров. Сигурна игра на българския вратар през първата третина. Всеки може да види в кои отбори играят българските хокеисти и на каква възраст са. Това беше една от нещата, за което говорихме с селекционера Миланов преди матча. Той каза, че доста от хокеистите му са значително под възрастта. Така на 15 на 16 години. Така е. Това е един от големите проблеми на българския хокей, че няма достатъчно селекция и достатъчно хора, които в тази да я наречем по-зряла възраст между 16 и 18 да останат да се занимават с хокей. Това силно, няма първенство. Силно ограничава възможността за селекция. На тези възрасти в България. Няма младежи, няма юноши до, така е. Например, до 16 години. Така е. И заева една огромна дупка, което просто трябва да се разчитат на по-малки играчи или на такива момчета, които играят в чужбина. Това е една добра инициатива с тези играчи, които започнаха да намират начини да учат и да тренират в чужбина. Да се надяваме, че в един по-дългосрочен план те ще успеят да изтеглят нивото и на другите, които остават в България. Минута и 40 секунди до края. Поредна засада. И 39, ако трябва да сме точни, да. Заради засадата беше спряна играта. Засада при акция на новозеландски отбор. Доста равностойна третина. С повече чисти положения създадени от български отбор, не го казваме само от пристрастие. Да, съвсем обективно би било добре да има един гол в наша тип. Всички, които ни гледат, мисля, че могат да си дадат сметка за това. Ето сега ще има удар за Нова Зеландия. Чудесна намеса на Виденов. За пореден път. Много сигурна намеса. Вече доста отчетливо може да се види наистина умората в българските хокеисти. Трябва да се издържи. Минути 11. Трябва да се издържи. Българския отбор, опит за атака не успяхме тук да... Не успяха българските хокеисти да взаимодействат. Една минута до края на първата третина. Сега условие за създаване на опасност пред вратата на Нова Зеландия не се получи. И на своя ред новозеландците опитват да сътворят атака. Чудесна, отново намесена на Виденов, но тук имаше и късмет. Определено. Тук българското отбор имаше късмет. Ето го. За жалост. И този далечен устрел от синята линия. Много всички български играчи. Нямаше кой да покрие гарда и един нелеп гол. 1-0 за Нова Зеландия. 25 секунди преди края на първата третина. Удар от синята линия на Кросби.
може би точно умората, разконцентрирането доведоха до това, че никой не покри гарда на много ниско бяха стали всички играчи. Другия гард също беше свободен в тази игрова ситуация. Умората също има своето значение. Да. И в крайна сметка третина, в която трябваше ние да водим. Да, но по показаното на терена трябваше да се... говорим доста за това, но голът е в нашата врата. И хокията игра на голове, на голове, който не вкара. Сега ще... София.
Добър вечер отново от Зимния дворец на спорта в София, уважаеми зрители на ViaSport BG и Sport Media TV. От хокейния матч приноще до 18 години между България и Нова Зеландия. Хокейен матч от първия ден на световното първенство за юноши, на което България е домакин. Започва втора третина, резултат 1-0 за Нова Зеландия. България е в намален състав. В края на първата третина български хокейст бе наказан за 2 минути. Нашите спечелиха булата от центъра и изчистиха шайбата, но сега новозеландците организираха акция, отново изчистиха българите. Около минута и 30 секунди от наказанието. Акция на новозеландците успяха тук да направят зона и да разиграят. Удар сега. Не стигна шайбата до българския вратар Виденов, който имаше чудесни изяви през първата третина. Ще успее да изчисти тук един от нашите. 45 секунди остават отново. Точно половин минута остава от наказанието и булата е пред вратата на Нова Зеландия. Все още сме в началото на втората третина. Удар сега ще има самопожелателна игра на новозеландски хокейст, който с тялото си прегради пътя на шайбата, летяща към вратата на гостите. Кенеди сега. Това пък е първата петица на Нова Зеландия. В пълен състав е български отбор. Изтече наказанието. Продължителен рейд. Точно Худулов. Той беше наказан, влезе на леда, увладя шайбата и опита акция. Борба край мантинелата. Опитват се българите да отнемат шайбата там и евентуално да установят контрол, но и ето сега отново Айсинки Була в зоната на гостите. Доста зрители в Зимния дворец. Може би около 1000 зрители. Доста добра посещаемост и до момента може да се каже, че въпреки негативния резултат, българските хокеисти няма от какво да се срамуват. Определено атмосферата предполага едно настроение и на леда. Едно момчето да успеят да се възползват. За Нова Зеландия. Голмайстор е номер 15 Джойс.
изстрел от малко над мустаците на болата. Да. По подобен начин. Отново непокрит защитник. Според мен вратаря не я видя добре шайбата и това вече да реагира. Да, той наистина не реагира, което говори, че не успя да проследи. Така или иначе гола си гол. А, минутата е 16-та. Тоест 16 минути остават до края на третината. Малко повече от 3 минути са играли отново на меса. Трябва да се намесва сега Виденов. И се намеси. 2-0 за Нова Зеландия в един равностоен матч. Разликата между двата отбора е може би в самочувствието. Поне според мен може би малко по-голяма увереност. Отбора, който успееше да вкара първи гол, щеше да получи именно това психологическо преимущество. За жалост не успяхме ние да направим това. Това е тест за морално-волевите качества на българските хокеисти в момента. И все пак има разлика между подготовката на първата петица, която тренира в Чехия и Словакия. И останалите, да, личи. Набелязва се отчетно да. Тази разлика. Тя не е и само в физиката. Определено. И в други елементи. Ето тук сега нов удар към Кавинов, намеси се добре той. Падна в каската. Да, и което е сигнал на съдята. И булата ще е пред българската врата. След този изстрел. Грешка тук при изнасянето на шайбата от българския отбор. Едва не бе наказана отново. Неприятни са тези удари в каските поради естеството на самата каска. Ушите след това дълго време дават заето, ако можем така да се изразиме. Много плътно прилепват по главата тези каски. И един такъв удар за известно време разконцентрира вратаря. Тройка е на леда. Би трябвало да има наказание. Остана безмолвен съдията. Була в за наказанието остана безмолвен, иначе да. Даде сигнала за спиране на играта. За жалост нямаме още две такива петици. Това е проблема на България. Худулов е на булата сега. Успя да я вземе. Точно изстрел. Край вратата изстрел на Евтимов. Става интересно, когато тази петиция е на леда. Креативни са, определено. Креативни са, добре сработени. Индивидуални, добри индивидуални качества има. Един гол за България сега ще върне интригата в двубоя. Още повече в хокей 0-2 не е никак голям резултат.
Тук би трябвало да има наказание вече. Страхотен силов прием в, да, в центъра, но, но да, не, да, не по правилата. И за неправилна игра с тяло, да, Джойс, голмайсторът, е, е вън от игра за 2 минути. Пореден шанс за, за български отбор. Това е трета възможност. Четвърта вече. Четвърта. Имаше три през първата третина и да, сега това е да, първото. Успяха българите да, да установят контрол в полето на, на противника. Тук стана горещо за момент. Истра на Ходулов сега. Намеси се. Решителна вратаря борба до мантинелата. Сега ще има нов Истра. Отново български отбор беше страшно близо до отбелязване на гол. Пореден пропуск. Не успяха двама български хокеисти да добият шайбата. Чудесна възможност беше това. Продължителна битка. Мантинелата, която обаче не е в интерес на българския отбор, тъй като времето тече. Времето тече, от наказанието 20 секунди вече до края. И явно е, че може би няма да успеят българите да се възползват и, и, и този път. Вече двата отбора са пълни състави. Малко повече от 12 минути до края на втората третина. Не успяхме да се възползваме. Очевидно е, че когато сме с човек повече, имаме преимущество в разиграванията. Докато умора най-вероятно пречи да бъдем равностойни, когато сме 5 на 5. И единствено завършващия удар при ситуациите с човек повече за сега изневерява. Изневерява. Спряна играта. Сега проблеми с смяната имат новозеландците. Идентични с тези, които ние имахме през първата третина. Трябва да се отбележи, че действията на съдиите се наблюдават от супервайзер, който много стриктно следи как те прилагат правилата на хокейната игра. Всеки един от съдиите получава
оценка и атестация след края на всяко първенство. Тези, които се представят по-добре, отиват да се действат в по-горни категории, където, разбира се, и заплащането е по-сериозно. Да. И това е и причината да са толкова стриктни. Абсолютно. В тази връзка да кажа все пак кои са съдиите. Мисля, че пропуснах началото. Главен арбитър е Андрей Сачук от Казахстан. Излишно е да споменавам какво представлява казахстанската школа в хокея. А лайнсмени са Ян Черне от Словения. Като цяло това са и Давид Чирандер от Италия. От хокейни нации, които стоят доста по-високо в световната ранглиста от България, което абсолютно подчертава думите ни, че съдийството никак не е лесна работа. Факта, че домакинството на България не е подплатено с български съдия, освен един лайнсмен, доколкото се спомням, говори за това нещо. Шайбата българският вратар и сега ще има була пред вратата ни. Около 10 минути преди края на втората третина, това вече личи едно по-голямо спокойствие в действията на новозеландците. Като че ли тази разпокъсана игра с много були и айсинги играе в тяхна полза, след като те водят 2 на 0. Да. А това, което можем да видим от нашата позиция, е, че загряват нови играчи. Това означава, че тренирът ще даде възможност на всички записани в тимовия лист да вземат участие в този матч. Поредна намеса на българския вратар. Само суперлативи за играта на това момче. Доста удари отрази. И не можем да го виним, разбира се, за головите. Да. Пак да припомня, че той е все още на 15 години. Не е навършил 16. Ще навърши 16 едва през лятото, през август месец. 96-та година роден е, да. Неговият брат-близнак е също част от българския национален отбор. Трябва да се спомене, че за участието на такива играчи е необходимо и разрешението на родителите, така наречената underage форма, за състезатели, които са под годините за участие и само с изричното съгласие на родителите могат да вземат участие в такива първенства. Което все пак е напълно логично. 3 години са от значение, разбира се. И отново препъване от страна на поредно наказание за отбора на Нова Зеландия. Номер 5 от Нова Зеландия. Мейси. Току-що зае мястото на наказателната скамейка. И отново българският отбор има възможност да отбележи гол, причистен от преимущество. Първата петица, разбира се, е на леда. Първата петица е на леда. Да ви кажа отново нападателите Максим Евтимов, Иван Кодулов и Мартин Николов. Тук обаче контратака на и изстрел не попадна в вратата в страни. Опитаха да се възползват новозеландците от ситуацията, а не просто да изчистят шайбата. Запечелене на време, но вече действията са предотвратени на Нова Зеландия. Гредата помогна в случая. Греда. Видяхме и това от страна на български отбор. Изненадващ удар.
Това по-скоро беше опит за подаване, но така или иначе гредата помогна. Новозеландският вратар само изгледа шайбата. Тук има добри условия за атака. Нужда в момента. Ето, че видяхме гол за България тази вечер. До сега най-малко един. Голмайстор е Николай Божанов. Защитник. Много грамотно и много с умение разиграха това положение. Може да усетите, уважаеми зрители, какво става в залата. Защото голът падна точно когато залата се активизира и започва да подкрепя българския отбор. Свързах се българи и юнаци. И тази подкрепа моментално намери изражение на леда с попадение, което връща България в матча. Това ми дава повод да спомена, че следващия матч на българския национален отбор е утре, по същото време от 7 часа вечерта. Така че всички любители и привърженици на хокей да се чувстват поканени. Входът е свободен. Разбира се, входът е свободен. Тази вечер обстановката е прекрасна в залата, почти пълна е. Гледаме един доста интересен матч. За съжаление ще последва наказание за българския национален отбор за задържане. Да. С човек повече са новозеландците, но сега ще продължат да владеят шайбата. И ето тук вече има сигнал. Тук вече има сигнал. Сега 2 минути числено превъзходство за задържане с стик. Чисто превъзходство за Нова Зеландия. Второ в матча до сега. Здравков наруши правилата. И сега новозеландците са в акция в опита. Притеснят българския вратар. Задържат се в зоната. Опит за изстрел сега, но успяха тук българите да се справят и да изчистят. Именно голмайстор успя да освободи зоната от шайбата. Разиграват новозеландците, опитат да задържат шайбата, но тук прибързаха и нашите успяха да се възползват от това. Обилов сега притеснява новозеландския играч. Чудесна игра на Худулов, но ще последва ново наказание. За жалост. Ето това не трябва да се случва в нашите редици. Беше наказан за игра с високо дигнат стик. В първи момент той успя добре да се пребори, да неутрализира новозеландеца, но при продължението на така на схватката им, ако мога така да се изреза,
позволи да вдигне по-високо стика си. Това стана точно пред съдята, който... Не трябва да допускаме да се водиме по игра с много наказания. И сега в момента български отбор е изправен пред много тежка ситуация. 48 секунди. Ще бъдем с двама по-малко на леда. Браво на вратаря. Геручи намеси на вратаря Виденов. Трима срещу пет в момента. Двама полеви играчи. Повече за новозеландците. И стрел в страни е шайбата. Доста трудно е за тримата, които са на леда. Ето това беше глътка въздух на умението на новозеландска хокеист да задържи шайбата. 11 секунди. 7 секунди до влизането на Здравков на леда. Ето тук. Сега около минута Слово ще бъде в намален състав. Добър шанс за контратака. Не успяха тук да се възползват. Разбира се, тук последва и наказание. Трябва да се види какво е състоянието на нашия играч. Удар. Получи много тежък удар в главата. Много тежък удар, след като опина да взаимодейства. Айде, това не трябва да се случва. Бутилки по леда. Пластмасова бутилка беше хвърлена на леда. Затова нещо може да стигне до сериозно наказание към Българската федерация по хокей на лед. По-важно е състоянието на състезателя в момента. Да, разбира се. Излезе на леда селекционера на българския отбор Мартин Миланов. Твърде далеч се намираме от място, да, за да можем да кажем какво е състоянието, но очевидно нещо не съвсем добро е. Почти целият щаб на българския отбор излезе на леда. Хората от бърза помощ също се намесват. Не можем да видим и кой е. Той стана вече е на скамейката. Очевидно, да. Очевидно ударът е бил в брадата. Играчите носят маски, разбира се, които ги защитават до голяма степен. Но в никакъв случай не е приятно да получиш такъв удар. Да се надяваме, че той ще продължи. А наказанието е 5 минути. Плюс до края. Всички удари по новите правила, които са в областта на главата, се наказват с отстраняване до края. Тоест, провинилият се новозеландски хокеист Максуел Марч. Е изваден от двубоя до края на матча. Отборът му ще бъде с
намален състав цели 5 минути. Или 4 минути български отбор ще има числено превъзходство, защото припомням, че в момента и нашият отбор е с човек по-малко. Така е. Така че в момента са 4-ма на 4-ма на леда. След по-малко от 50 секунди, вече 45, българският отбор ще бъде с 5-ма на леда срещу 4-ма за новозеландците. Идеална възможност за изравняване на резултата. И ще имаме на разположение 4 минути. Цели 4 минути най-малко. За отбелязване на гол, който е от изключително значение. Реално до края на третината те ще бъдат с 4 човека. Да. 4 минути и половина до края на третината. Имаше късмет българския отбор. Абсолютно. Ударът бе извън очертанията на вратата, в противен случай. Отпаднал вратар, може би ще стигне до гола. 3-ма на един ситуация. Чудесно условие. Не успяха тук обаче да взаимодействат нашите хокеисти при 3-ма на един. Почнете сега да опитат да успокоят играта в зоната на новозеландците. Българи и юнаци от трибуните. Опитах Кудулов сам да реши нещата и не бе далеч. Шайбата е избита. Новозеландски хокеист първи стига до нея в нашото поле. Естествено, той сега ще опита да задържи максимално дълго, за да спечели време. Отдава му се от този момент, ето че най-накрая успяха да отнемат нашите хокеисти. И сега вече опит за атака. Кудулов тук не си спря по най-добрия начин, но се върна шайбата. Не успяват да се закрепят в зоната нашите. Трябва малко по-спокойно се действа в момента. Да, малко по-спокойно. Има все още 2 минути и половина. 2 минути и половина, предостатъчно е. Гредата помогна в момента. Отново греда след страхотен удар на Евтимов. На Максим Евтимов, да. Чудесна акция на Максим Евтимов. И изстрел. И за втори път гредата спасява новозеландския вратар. Изключително хубав изстрел на Евтимов. Рядко в България могат да се видят такива шутове. На леда. 2 минути до края на наказанието и малко повече от 2 минути до края на третината. Удълвале. Ето тук сега добри условия да се задържи шайбата в зоната на новозеландците. Лошо овладяване на синята линия. Гарда Богдан Иванов. Това е един елемент, който много не достига на българските хокеисти, овладяването на шайбата. Сега не особено добро разиграване
от страна на български отбор. Умора, вече определено се усеща умората на играчите. На третината и вече 45 секунди до края на наказанието. Успяха новозеландците да парират опитите на българите за осъществяване на превес с човек повече. И въпреки всичко можем да кажем две греди и един гол. Като резултат 1-1. Да, третината завърши по 1-1. Отново нека да не гадаеме. Добра оценка за български отбор. Има 13 секунди все още, но едва ли някой от отборите се оставя. Вече с пълен състав е отбора на Нова Зеландия. И тук вече трябва да има удар. Избира новозеландския вратар. Край на втората третина, уважаеми зрители. Нова Зеландия, България 2-1 в първия матч на двата отбора на световното по хокей за юноши до 18 години в трета дивизия. България в матча, нищо не е решено. Разбира се, след 10 минути отново ще бъдем заедно.
Как имаш малко сенкия, ба? Вечер отново, уважаеми зрители на Вие Спорт БГ и Спорт Медиа ТВ от Зимния дворец на спорта в София, Студентски град, където се играят матчовете от Световното първенство по хокей на лед за юноши до 18 години, трета дивизия, група А. Свидетели сме на първия матч на България на това световно първенство срещу един от фаворитите Нова Зеландия. Започва вече третата третина при резултат 2 на 1 за гостите. Редно е да споменем и другите участници в това първенство. Разбира се. Отбора на Белгия на първо място, който миналата година беше в по-горната дивизия и не успя да се задържи. Отбора на Мексико, отбора на китайско Тайпе и отбора на ЮАР. С това да кажа и отново на първите два резултата от днес. Белгия се справи с Мексико 5 на 2, а Тайпе разгроми
Южна Африка с 11-0. И тук е момента да споменем и програмата за утре. От сега да кажа, че българският отбор отново от 19 часа играе срещу ЮАР и този матч е доста важен. Една победа срещу южноафриканците ще гарантира оставането на българите в групата до голяма степен, разбира се. И вече от тук нататък ще може да се мисли за нещо повече. Имайки предвид, че срявата след това е почивен ден, това ще даде допълнителен емоционален заряд и самочувствие на българските момчета. Точно така, за матчи, да. В четвъртък. Точно така, доста благоприятно може да се развие тази програма. Стига мачите да се възползват. Сега тук чудесна намеса първо на вратаря Виденов. И след това късмета просто беше на наша среда. Късмет и самопожертвателна игра на български защитник. Помогнаха то резултата да остане само 1-2. Така и останалите всички мачове за утре. Първо от 12 часа Белгия играе срещу Тайпе. Този матч няма да се излъчва по Sport Media TV и Via Sport. След това от 3:30 Нова Зеландия Мексико ще се излъчва и разбира се споменатия матч на България от 19 отново с коментар. Атака сега на български отбор, изстрел на Кудулов. Ето тук чудесна възможност за изравняване. Така се случи, че шайбата стигна до български хокеист. Изстрелът обаче не успя да порази целта. Валентин Боцев не успя да се възползва. Сега е Ходулов. Продължителна акция на българския отбор. Шайбата се задържава в зоната на... Вижда се, че умения на Нова Зеландия не са нещо, което е непреодолимо. И те при един натиск и една по-сериозна игра в нападение се объркват и не знаят как да реагират. Отделно в случая съдиите се намесиха с една засада, която ще бъде пренесена в нашата зона. Заради умишлената засада. Да. Да, абсолютно и според мен е така равностоен матч като цяло. Просто новозеландците успяха да вкарат два гола с изстрели от средно и далечно разстояние. Нищо не е загубено. Разбира се. Има цяла третина, току-що започна не току-що, но има доста време от третата третина. Цели пет. Успяхме около минута се задържиме в тяхната зона. 16 минути игра, да. Но... Да се надяваме, че силите ще стигнат до края. Ето, колеблива игра на вратаря. Съвсем преодолим съперника Нова Зеландия. Ние трябва да използваме всички възможности в момента за отправяне на удари към този вратар. Именно силите са физическата мощ в края на всяка третина намалява. Грешка сега на българския отбор. И отново чудесна. Отлична игра. Отлична игра на вратаря Виденов. Не се разбраха при смяната защитниците и създадоха това напрежение. За наша радост не доведе до нещо по-сериозно.
И отново българският отбор за пореден път ще има числено преимущество за 2 минути. Радостно е, че пострадалия играч Мартин Николов отново е в игра със своите партньори, разбира се. Да, той след края на третината попързаля малко. Очевидно е намерил сили в себе си да продължи. Българският отбор има огромно превъзходство в съотношението на наказанията. Остава и да успее да го материализира. Ето сега отлична възможност за Евтимов. Разиграха го по типично американски модел с широко разположени крила и шут от кръговете на булата. Просто не достигна, може би, малко точност на този шут. И разбира се, на леда в такива ситуации е първата петица и сега направи изключение. Николов с шайбата. Удара Николов! Край вратата. Чудесна възможност тук. Жалко, изпуснахме още една възможност за гол. Пропускаха и новозеландците. Тази контра с човек по-малко. Нищо по-лесно няма от това шайбата да се изчисти през 25 секунди вече остава до края на наказанието. По-малко от 15 минути игра. Двореца на спорта в София. България и Нова Зеландия играят при 2 на 1. И ето си гол! Не 2 на 1, а 2 на 2! Вече 2 на 2! България се върна в матча по уникален матч, след като губеше 6 на 2. Атмосферата в Зимния дворец е неописуема. Зимния дворец в момента е като малък кратер. Публиката настръхна, след като няма. Валентин Боцев е автор на гола. След асистенция на Антон Здравков. Отличен пробив. Създава се суматоха пред вратата на новозеландците и в крайна сметка шайбата посети вратата им. И сега нова възможност за България. Има обаче сигнал. Има засада. Да. Има засада. Това, което се забелязва като че ли е, че се преминава към частични смени. Ще се разчита очевидно на най-опитните играчи до края на този матч. Да, при гола българският отбор беше в съотношение извън това, което поначало е заложено в петиците. Подолу продължава да играе. Да, той от него в пробив стана и гола. Явно той е в доста добро състояние физическо. Което не е чудно, защото все пак играе в Словакия. Предполага се, че там играе редовно. Дикторът залата отново предупреждава публиката за хвърлени предмети. Такива полетяха към леда по време на втората третина, когато стана горещо на леда при една ситуация с контузен български хокейст.
Сега отново имаше предмет на леда. Като нищо ще стигне до наказание за Българската федерация по хокей. Разбира се, сега много са сериозни глобите и мерките срещу неспортменско поведение. И отново, ето сега доста глупава постъпка. Отново летат предмети на някой от публиката, защото този хвърлен предмет от тук няма начин да видим какъв е. Усуети българска атака, която се развиваше доста добре, между другото. На скорост, по крилото, съдиите просто изпряха играта, защото... Те са задължени да го направят. Те са задължени, а този предмет, така поне от тук, видимо, е с размерите на шайбата. Предупреди току-що публиката за прекратяване на срещата и съответно служебна загуба за български отбор. И това не е приумица, дойде след явно указание от главния съдия. Разбира се, те трябва да вземат мерки в подобна ситуация. България и Нова Зеландия играят при 2 на 2. Най-интересният матч от първия ден на световата първенство за юноши в София. Изстрел сега. Тук ще има була. Шайбата напусна очертанията на леденото поле, макар и да се върна в него. Булата е пред вратата на Нова Зеландия. Успяха да установят натиск българските хокеисти. Третина играят доста добре, както и в предишните. Тук вече успяха и да материализират преимуществото си. В края на изтичащото наказание нашите успяха да отбележат гол и да изравнат резултата. Припомням, че нашите губеха с 0 на 2, а сега вече резултатът е 2 на 2. 13 минути до края на матча. Най-важното, поне според мен за българския отбор, е да успее да издържи физически. Това е най-важно, разбира се. И тук вече до голяма степен... Уникален пропуск на грешка на новозеландците. Евтинов можеше вече да даде предина на българския отбор. И малко късмет не му стигна. Разумно трябва да се изиграе матча и всяка възможност за шутиране да се използва. Спомняхте и вие, господин Николов. Явно е, че са колебливи новозеландците, когато са притиснати. Ето сега чудесен изстрел, спасен от техния вратар. Определено играеме на две петици в момента. Трябва да се издържи физически. Предишните две третини към края личеше умора в българския отбор. Дано сега с помощта и на публиката, чудесен изстрел покрай вратата. Отново бяхме близо до гола. За щастие на българския отбор шайбата не стигна в свободния лейн, можеше да последва доста опасен изстрел. Yeah!
положение в този двубой. Худулов първо не очакваше сякаш, че шайбата ще стигне до него. Абсолютен подарък беше това нещо. Подарък, да. Все пак той някак си успя да овладее. Никой не е застрахован от такива грешки. Вратарят бе... Трябваше съвсем спокойно. Просто бе елиминиран, но той не... Той ситуацията е минала вече. Не успя да оцели вратата. Да, ситуацията е минала и няма... Наблюдаваме го доста често, тези, които имат възможност да гледат мачове от НХЛ, че там същото с празни врати играчи, които получават многомилионни договори, не успяват да оцелят вратата, така че... Разбира се, напрежението е голямо. Поредица от силови приеми и сега ще има наказание в ущърп на българския отбор. Не нужна. Абсолютно. Според мен доста наивно подходи Боцев. Боцев, голмайстора Валентин Боцев подходи доста наивно. Първо имаше 2-3 силови. Две минути е наказанието. Българският отбор ще продължи играта в нормален състав. След няколко силови приеми се стигна до това наказание. Боцев сякаш тръгна да... Сега трябва да се държи далече от нашия вратар. Търси нещо. За сега успяхме. Отново успяха да изчистят шайбата българите. Важно е точно в този момент това наказание да остане сухо за българския отбор. Ето, че сега новозеландците грешат пред вратата си. Евтимов сега опитва да задържи шайбата. Вижда се, че когато са поставени в условия на натиск, хокейните им качества не са чак кой знае колко големи. Разбира се. Опасен изстрел към българския вратар. Малко повече от минута до изтичане на наказанието на Боцев. Задържаха шайбата новозеландците в българската зона. Разиграват и отново виждаме една слабост, от която паднаха и двата гола. Браво на вратаря. Едва не се стигне до гол. Страхотни намеси на 15-годишния Виденов, като той затисна шайбата. Отново виждаме нещо. Връща шайбата. Това, което на други мантинели не се случва. Наистина, да, и на мен това ми направи впечатление. Худулов сега отнес шайбата по прекрасен начин. Опитва самостоятелна акция. Задържа шайбата. Худулов ще опита изстрел. И наказание сега ще има за ущърпан на Нова Зеландия. По непозволен начин бе спрям Иван Худулов. И българи юнаци от трибуните. 13 секунди остава до изтичане на наказанието за български отбор. Тоест, след 13 секунди България отново ще има значително превъзходство. Сега е момента да ги прекършим. Малко повече от 9 минути преди края.
малко неразбирателство. Разбира се, ние имаме все още наказан играч за следващите 10 секунди. Отбор на България вече в пълен състав. Почти 2 минути българският отбор. Ще има възможността да отбележи нов гол и да направи пълен обрат. Кудулов сега от нова грешка на новозеландския вратар, който доста аристократично подходи. Тук игра с тяло на мантинелата. Истина на Божанов. Гредата отново. Отново гредата помогна. В първи момент вратаря изпусна шайбата и тя се отби от гредата. Това е трета греда. Явно, че старата приказка, че у дома и стените помагат, до момента не е валидна за... поне не и в този матч за българския отбор. Ако се вярва на досегашната статистика от този матч, четвъртото вече трябва да е гол. За излишна грубост български хокей се отстранен от леда. Всъщност наказанието е двойно. Но... това е причина да играем все още с човек повече. Да. И при 5 на 4. Още 40 секунди българския отбор ще има човек повече на леда. Доста рискован пас тук и за щастие на българския отбор не беше пресечен. Но малко ставаше това да се случи. Изстрел към Видеров. Небезопасен, но край вратата. 10 секунди и още български отбор ще бъде с човек повече. Продължително се развива действието сега пред българската врата, но опитват нашите да изнесат шайбата от зоната. И сега вече отборите са пълни с това. Има умора у нашите. Трябва разумно, без излишни грешки да се довърши този матч. 7 минути остава. Това не е никак малко в хокея. Но не трябва да се допуска да ни отбележат гол. Изстрел отново към Виденов. Нов и ето, че гол. Точно това, за което говорихме. Отново подобен рикошет, който се върна между двете були. Неприятен гол. 3 на 2 за Нова Зеландия в третата третина. 6 минути 55 секунди до края. При абсолютно равностойни действия на леда, да не кажем, че и последните минути България имаше превъзходство. Българи и юнаци от трибуните, момчетата имат нужда от това в момента. Тук имаше добри условия за акция, но не успяха нашите по най-добрия начин да се възползват и моментално действията са пред българската врата. Важно сега да не се стигне до нов гол. Точно това стане.
Боже, това става. По един и същи начин, една линия. По един и същи начин. Дълбоко застанали всичките играчи. Може би вече... Два гола близнаци. Краката натежаха, да. Два гола близнаци. И 4 на 2 за Нова Зеландия. И така, 4 на 2 за Нова Зеландия в един доста интересен сблъсък. Може би най-драматичният и интересен матч от първия ден на световното по хокей за юноши. Може да се каже два равностойни отбора. Това, което българите отстъпват, е физиката. Доста рано във всяка третина почва да личи умора български отбор. Имам предвид доста преди края. Което естествено дава отражение на силите на леда. Тук, доста добра акция. Не бе завършена по най-добрия начин. Малко повече от 5 минути до края. Припомням, че утре българският отбор има доста важен матч. Той е срещу ЮАР, който не загуби с 0 на 11 от Тайпе. Казвам го просто като информация. Със сигурност ние сме фаворити в този сблъсък, но има все още да се играе от този матч Нова Зеландия. Чиста игра, поне според съдята. Нов изстрел към Виденов и добра намеса на българския вратар. Сега опита сам да си проправи път. Шайбата му бе отнета и действията отново се развиват пред българската врата. Успяха тук нашите да неутрализират, но... Така или иначе няма от какво се срамуват момчетата. Разбира се. Те дадоха максимум от възможностите си. Липсата на достатъчно мачове в България, достатъчно подготовка преди самото световно първенство, не може да не се отрази. Да, наистина, добър мач за български отбор. Сега наказание излишно, но то едва ли нещо може да промени. И малко проява на нерви. Типично за хокея при ситуация, в която вратарят е уловил шайбата пред вратата.
две минути български отбор ще бъде с човек по-малко. Всъщност минута и 55 секунди вече. Това, за което можем да съжаляваме всички, е, че четворката не е в страната на български отбор. Имахме реална възможност това да се случи. При 2 на 2 имаше ситуации. Абсолютно. При нов гол и пълен обрат, нещата може би щяха да изглеждат по друг начин. Това е така или иначе, ще остане в миналото. Важното е да се извадат необходимите изводи и да успеят да се регрупират за утрешния матч. Да. Дано бъдат възстановени и с необходимото самочувствие утре да излязат срещу Южна Африка. Няма, пак казвам, че поне според мен българския отбор няма от какво се срамува тази вечер. Разбира се. Секунди още очистено превъзходство за Нова Зеландия. Шайбата в българската зона, тук лошо изчистване. Опитват сега нашата опасност. Кенеди два пъти опита да стреля. Отново той и в крайна сметка Виденов. Това би трябвало да бъде играча на матча за нашия отбор тази вечер. Несъмнено. Доста солидни намеси. 2 минути и 21 секунди до края. 24 секунди от наказанието на българския отбор. Матчът е към края си. Публиката е на крака, както и през по-голяма част от матча. Но вече със мисъл за края на този сблъсък. Доста интересен, доста драматичен двубой. Хората, които дойдоха в залата, няма за какво да съжаляват. Тези момчета имат нужда от подкрепа. Знам, че ни гледат хора от цял свят. Дори и тази подкрепа не е никак много важна в момента. Две минути до края на матча. Българският отбор е в пълен състав. Силите са изравнени. Много ситуация са пред българската врата. Успяха тук нашите да се справят. Отличен пробив тук и възможност сега. Доста нестабилен е вратаря на Нова Зеландия. Някак успя да се намеси тук. Изстрел сега на Талев. Улови новозеландският вратар и було пред вратата на Нова Зеландия. Минута и 14 секунди до края. Случвали се и чудеса, разбира се. Ние ще продължим да играем с 6 човека, очевидно. Да. Извадене, уважаеми зрители на Via Sport и Sport Media TV. Българският вратар е изваден, но не за да му се даде заслужена почивка. Той така или иначе е заслужавано за малко повече от минута. Българският отбор ще бъде с човек повече на леда в опита си да отбележи гол. Ето сега шайбата е в зоната на Нова Зеландия. Овладяха обаче противниците. Опразнена е българската врата. Да видим сега. Ето добра проява на... Ето че ще сме. Сцената и на късмет и на доста самопожертвателни усилия. Гредата отново се намеси. Грезда отново. Сега вече и в ползване... Емоции в последните секунди. Уникални на това. Уникални емоции за публиката. 35 секунди. Продължава български отбор, играе ва-банк. Поздравление и за треньора. Поздравление и за треньора Миланов, който дръзна да направи това нещо повече от минута да играе с 6 човека. Той няма какво да губи така или иначе.
стана зрелище, играе в Банк български отбор, но така или иначе, ето че 5 на 2, но дали 4 на 2 или 5 на 2, няма никакво значение. Успяха в крайна сметка новозеландците да задържат шайбата в свое владение. На празна врата не беше, и при, кой знае. Да, при празна врата беше само въпрос на време, може би. 13 секунди преди края Нова Зеландия вкарва решителен пети гол, с който взима победата в този матч. Въпреки всичко, матчът за България беше добър. Добър матч за България, наистина. Казваме го за пореден път. 13 секунди само има да изиграят двата отбора в първия си матч от първия ден на световното по хокей за юноши. 5, 4, 3, 2, 1, край на матча. И така, уважаеми зрители, България 2, Нова Зеландия 5. Радват се новозеландците, разбира се, заслужена радост. Но пък българите, пак казваме, изиграха един добър матч и могат да бъдат горди, както казва и диктора на сърцата игра. Чудесно е, че публиката изпраща български отбор с аплодисменти и възрастните българи юнаци. Те ще имат нужда от цялата тази подкрепа, от самочувствие утре. Отново от 17 часа, когато е втория матч на нашите на това световно, и той е доста важен, срещу ЮАР. От български отбор в този матч Иван Ходулов е определен за номер едно. Очаквано до някаква степен, въпреки че и вратарят Виденов заслужаваше. Но така ли, че целият български отбор, пак сигурно за 10-ти път ще кажа, заслужава похвала. Задължителното награждаване след края на матч, Фрейзър Елис пък е определен за най-добър от новозеландците.